За това няма да хода на училище. Изпраща се. Готово. Чудовището. Не. Да вдигна ли? Аре да съм мила този път. Ще вдигна. Ама... трябва да съм красива. И то много. Айде да ти да ме гримирам. Тай не спря да звъни. Трябва ли се откаже вече? Айде, вдигна. Здрасти, как си? Аз? Да, просто се нагримирам в училище и изглеждам много по-родително, че така си изглеждам по принцип. Не съм ли красива? Изглеждаш на умрялата ми котка, да знаеш. Добре, какво искаш да ми кажеш? Айде да излезем навън. Да излезем навън? Да? Брат, 3 часа е. Нищо, айде вдеем. Искаш да отидем дем? Да? Някой казва ли ти, че дем не работи до 3? Така ли? Аз не знае. Изкарах двойка. Изкарала си двойка и искаш да избягаш от вкъщи. Да, така е. Помощ! Съжалявам, трябва да си я сложа на рибата.